Мозъкът – най-мистериозният и сложен орган в човешкото тяло. Знаете ли, че той тежи само около 1,4 кг, но управлява всичко, което правим? В днешното видео ще ви представя 15 невероятни факта за човешкия мозък, които ще ви изумят. Не забравяйте да се абонирате за канала за още любопитни и забавни факти. Нека започваме. Мозъкът тежи около 1,4 кг, но използва цели 20% от енергията на тялото ни. Това го прави най-енергийно изискващият орган. Въпреки че мозъкът не изпитва болка, защото няма болкови рецептори, той контролира усещането за болка в останалата част от тялото. Мозъкът може да генерира достатъчно електричество, за да захрани малка LED крушка. Представете си, че имаме малка електроцентрала в главата си. Мозъкът е по-активен докато спим, отколкото когато сме будни. Докато тялото си почива, мозъкът обработва информация, запомня и дори решава проблеми. Знаете ли, че мозъкът може да съхранява около 2,5 петабайта информация? Това е еквивалентът на 3 милиона часа видео. В секундата, когато мозъкът спре да получава кислород, той започва да умира. Само 5 минути без кислород могат да причинят необратими увреждания. Една мозъчна клетка може да има връзка с до 10 000 други клетки, създавайки сложна мрежа от връзки. Мозъкът ни е 73% вода. Дори 2% дехидратация могат да намалят вниманието и паметта ни. Лявото полукълбо на мозъка контролира логиката и езика, а дясното – креативността и емоциите. Но двете полукълба винаги работят заедно. Мозъкът ни обработва визуална информация със скорост от около 60 кадъра в секунда. Храните като орехи, риба и авокадо са невероятно полезни за мозъка, така че следващия път, когато се храните, изберете нещо, което подхранва ума ви. Мозъкът се развива до около 25 годишна възраст. Това означава, че до тази възраст нашите способности за вземане на решения се усъвършенстват. Противно на популярното мнение, ние използваме повече от 10% от мозъка си. Всъщност, всички части на мозъка имат специфични функции. Мозъкът ни работи по-бързо, когато сме под стрес, но това не е здравословно в дългосрочен план. Човешкият мозък е уникален с това, че може да се адаптира и променя през целия живот. Това явление се нарича невропластичност. Това бяха 15 от най-интересните факти за мозъка. Надявам се, че научихте нещо ново днес. Кой факт ви впечатли най-много? Споделете в коментарите. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да не пропуснете следващото ни видео. До скоро!